Ами, къде съм? What the fuck? Кабината на мъдростта. За да влезеш в нашия град, трябва да се докажеш. Табела 2. Ще ти възложа няколко изпитания за достоинство. Къде си изпитанията? Загадка. Там, където вадиш едната причина, че още си жив. Там е. Да не видя къде трябва да пипам с картата. Май не. Къде са другите? Защо съм сам? Защо? Какво стана? Мисля, че е единственият начин да излезе от загадката. Тактиката на цигани не ми работи. Това е древно място. Чей са? Причините да живея са тактиката на циганин. Какво ще беше? Чай са. Само това е. Добре, че тук нека си познах. Без да искам. Явно ще излизам. What the fuck? Честито ти успя да промениш през изпитанието. What the fuck? Ама друг път. Дева циганите, бе. Кой ви е учил? Маше е по-болезнен начин. Но съм добър. Мали. Не ми се иска да падам тука. Тунела на циганина. Бат, има ръстове. Окей, преодоля най-ужасното ми изпитание. Браво ме, аз просто нямаше как да го преодоля. И сега сигурно съм сам. Сега какво си мисля, че ще ме забудат мене, просто за велики. Мама заблудиха. Не, няма, скилната. Fuck you. Обърни се. Ето ме! Не, жив съм. Това се наричат скилс. Просто не работи ли ми тактиката на цигани и съм жив. Очевиден селски капан. Добре, че съм скилна да оцеля. Хоп! Така трябва да ме виждаш. Сега тук предвиждам, че е правилния път. Джизъс се роди! Каква тук? Сега ще видят те. Не е тук. Тук е, 100%. Сега, тактиката на Тин вече ми работи, знам, че е там. Тунела на адашите. Чай са. Направо тука са... Как го мина са, бе? Ще натурализирам капана. Как си за шумите? Fuck you. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say,